Здравейте, едно кратко видео да направя. Ето тук имаме Боверия басяна. Ето тук се вижда по-добре. В ориз и в пшеница. От пролетта бях направил, а тук отдолу е триходермата. Ето. Имаме триходерма, пак в ориз. Смесваме ги в кафемелачка Silver Crest от Lidl и ще ги смелим. Ето как изглежда смелено. Ще вземем една лъжичка или половин лъжичка, ще видим после за дозата, и добавяме в екстракта, който правим. Така, тук сме сложили 4 лопати компост и ще бъркаме за 30 минути. 40 кг меласа и ще добавим после хидролизат. Тук имаме направен хидролизат от нахут. После ще добавим.